Ходим по европейските кълдърами днес. Моя личен фотограф. Най-хубавите. Ето там. Снимаме те и ми го правя. Видите? Да. Ние сме в Италия и ще ядем пица, което е и да, спагети, и спагети, и сладолет, и сладолет, да, и трябва да ме, и ще пием кафе. Абе, равиоли или беше сладко? Не, канелони. Канелони. Канелони, да. Ще има много ядене, да, това е. Два часа там. Изоставила съм зетя с... Искам реакция. Че, около половина. Маля, колко е тъничка. Чакайте! Чакайте, айде ни призадяхме. О, чува биричка, да. А? Здесь пицата. Опа, падна. Да го вкусам. Вкусай. Чакай да се върна, искам да пия нещо. Няма. Да, бира. С масло. Пицца ми? Чакай сега. Да го подгълнем. Мастикичката. Вкусно. Ами да. Давай се едно тикичко. А Мори как се наблюдава? Бомба. Бомбичка. Бомбичка. Не ми давай. Ще е някакво много гадно. Ама лек, малко. Да, да, да. Малко, добре, че мама ми казва, че е обаче е силно. Мама, ни казвай малко, давай. Слайдчко. Чакай, че ви се молим.
кухнини. Цялото ми владение, ама не е твоето мак. Не е моето. Пица, пица. Някой може да ми изкупят тази колекция за пътуващи. Ти имам подаръци. Те са много! Аз мисля, че тя ще падна. Любов, дръж ме. Много сте хубавки двечките. Много е красиво, хора. Беше много вкусно, много вкусно. Просто това заведение, ако сте в Триесте, задължително трябва да го посетите. Обслужването беше страхотно. Сега ще се поразходим още малко из града. И отиваме, връщаме се към Словения, отиваме към Пиран. И пак ще ядем общо заедно. Трябва да сте разбрали, че моите travel vlog-ове включват храна в по-голямата си част. Ще оставя имената на всичко, линкове към всяко едно място, където сме посетили. Аз тук да снимам. Пак се гушкай ти. Любов, така трябва да ме гушкаш след 30 години. Да ме обичкай още трябва. Помислих, че съм споръчала виенско кафе. Вие вие скъпи, аз си казах колко за усът, колко раз сме това, ти ли вярваш? Абе, търпи ме. По-шокче бе. И това е фанта лимон. И Митко се поръча. И Митко се поръча фанта лимон. Пригода ли се? Добре. И аз пих от голата, че си имаше. I'm buzzing, let's drink up. Your death look like big fun. Come on, let's get it on. Like that one Finn Gay song. I'm stunning, you love it. Come on, give me something. I know that you want it. Come on, give me something. The night is young and so are we. So maybe you should leave with me. The night is young and so are we. Има ли? Да, повтори ми. Тук има ли ако я повине напред? Не върви ли? Ние сега може просто да вървиш, аз ще снимам тук. И се снимам ли? Мама, снима ли в момента? Да, снима така. Колко естествено трябва да вървиш? Ето така, по-близо може да видите към това. Да се върна ли ги бях достатъчно? Сега ще ви космате кеката. Oh.
Много е красиво, хора. Горещо ви препоръчвам, дори може да пропуснете Триесте в Италия и просто да дойдете да изкарате по-дълго време в Пиран. Уникално красиво е. На всяка крачка се спираме да правим снимки. Просто страхотно е наистина. Общо взето, по време на тези видеа ще съм ви оставила препоръки за всичко, какво е моето мнение, нашите изживявания. Така че надявам се да ви е полезно. Включително ще ви кажа къде да паркирате, защото ние сме проучили ситуацията и с паркингите. No time to waste. I wanna love you, but life doesn't wait. You can't stay here and waste away. You need to taste every mistake. Fall out and get up again and again. Again and again and again and again. I'll be with you always. You don't need to be your friend. And I'll meet you up, I'll meet you at the end. I'll be with you always. You don't need to be your friend. I'll meet you up. To at the end. Цялото семейство бяхме изключително пленени от красотата на Словения, особено на Пиран. Нашите вече правят планове как да се върнат на почивка там, както и ние всъщност. Тъй като тези от вас, които ме следват и в Инстаграм, знаят, че пускам жокер, коя е следващата ни дестинация. Първите трима, които познаят, си получават картичка от там. За Словения бях пуснала жокер само за Блед. И реших, че тъй като изкарахме повече време в Словения, искам да зарадвам и някои от вас, хората, които ме следвате в YouTube, с картички. Така че трима от вас могат да си спечелят картичка, написана от мен, именно от това прекрасно място. Словения е, може би, една от най-чистите и подредени държави, в които съм била. Дори са помислили, ето, сложили са на супер много места такива кутии, където можеш да си вземеш киси, както си си забравил за ачканото на твоето кученце. Така че без извинения, защо не си убираме бокука след домашните любимци. Просто good job, Словения! Много сте хубав. Ой, сама си да ти дам моите релти. Да. На какво плодоранката? Кажи сега какво харесва ли ти в Словения? Най-много в Словения, да. И специално тук, къде си сега? Пиран. Пиран, да. Да. Много чисто, много, много е красиво. И сега вкусничко ще си хапи. Мисля, че това, този знак на половин сърце, ако не сте разбрали какво правя, опитвам се да формирам половин сърце. Хубаво е да го кажеш, да. Това е, може би, знака на цялата поредица от видеа. Осъзнах, че ми е станал като някакъв навик явно да го правя, защото на всяко трето видео правя така. Я, ако го довършиш. Виждаш? Ако го довърша. О, абсурд на дупи преди. Не. Ще ни води на Мишелин стар ресторант, ама ето какво трябва да качим. На там. На токчета. Ало? Последвам се.